Здравейте всички, здравейте, аз съм Dragon4 и това е цеската от Steam, за която ви говоря. Доста яка. Какво да играем? Нищо, просто искам да ви покажа цеската, която някаква различна. И мишката защо ми е на 8.6? Така. За да ми трябва, ето ако искате, вижте Steam. И това е, което исках да ви покажа, просто тук снимам на 7 FPS, 7 FPS и може да ви прилича като на чит и да пише, че е чит, но това не е вярно. От Steam си цеската и да, това беше от мен. Бай-бай, хора.